Колко струва ефтиният онлайн магазин? Отговорът звучи просто. Но не, първо си мислиш, че си спестил 300-400 лева за сайт. Сайтът е готов, ефтин, бърз, ще работи, ще продава, така си мислиш. И после идва реалността. Няма поръчки, няма трафик, всичко е бавно. Мобилната версия е хаос. Никой не знае за теб. И започваш да звъниш на друг екип, да го поправи, да го оптимизира, да го спаси. Само че това вече не е ефтин магазин. Това е ефтина грешка с висока цена. И тук идва най-важното. Онлайн магазин без стратегия за маркетинг е като магазин на главната улица. Без табела, без витрина, без реклама. Никой няма да влезе. Никой няма да купи. Ефтиният сайт без маркетинг е пари на вятъра. Не го казваме от его. Казваме го от опит. В Saitami.bg правим онлайн магазини, които не просто изглеждат добре, а продават. Всяка седмица следим данни. Анализираме, таргетираме, оптимизираме, целим ръст. Не просто присъствие. Да, не сме ефтини, но сме добри, защото правим така, че инвестицията в онлайн магазин да се връща. Заяви безплатна маркетинг консултация и преди да дадеш още 400 лева за поредния сайт, провери какво наистина ти трябва, за да продаваш.